ето че започва нашето приключение. Както виждаме, тук вече има предпоставка за слагане на врата. И какво са това? Това са чисто нови плочки. Здравейте! Айде да видим какво е преди и какво ще стане след. Демек, before and after. Така. Както виждаме, тук имаме чистак бърсак нова баня. Която чака своята врата. И все пак някакво огледалце, което ще сложим тук. Време и за бойлер. Ето, няма тоалетна чиния, но няма нищо. Ще се сложи и това. Трябва да видим какво са направили тия момчета. Виждаме какво? Дрешник. Дрешник, който всъщност ще стане надрешник. Но представете си този дрешник. Сега ще изтегля още малко, за да видим какво? Липсващата кухня. Сега, днес, ще замажа ето това, тъй като съм си подготвил ето този материал. МП75. Хи-хи-хи. Тук има разни много неща, но това е детската стая. И сега ще подготвим кухнята, за да можем да сложим тук печка, ето тук, и да видим какво ще излезе от цялата тази история. Там ще бъде дрешник, който най-накрая ще си сложат дрехите, които в момента са навсякъде. А това е стаята ми, която все още няма нищо. Но има предпоставки да стане, тъй като това са климатичните тръбички и тръбичета, които минават чак до другата стая. Нека да ги проследим. Къде минават те? Ето ги! Ха-ха-ха! Ето тук, уважаеми дами и господа, ще има още едно климатиче и тези тръбичета може би отиват, както се вижда, на две стъпки близо от бетония. Това ще бъде чудесна детска стая. И тук да не забравяме дрешника. Нека да видим тук, къде горе вече е сложена някаква изолация, и да видим какво става с този огромен хол. Той не е хол като хол, той е Карнеги хол. Тук ще има още едно климатичи, защото без климатичта няма птичта. И нека да видим още една дупка за климатичи. Да погледнем в другата стая. Охо! То чака своето изходчи. И така, да продължим. Before and after. За сега това е много тежък терен с много нещица, но да погледнем нагоре. Това е една лека площадчица. И сега да се качим. Тук има материали от тази стълбица и да се озовем на този прекрасен терен, където чака своето обновление. Както виждате, взели сме материали, гипсокартон. Тук ще има площадка, която ще отива чак до там, където може да си пинеш кафенцето. И за да излезем... това са ми дрехите. Хей! Нека да излезем на това балконче да видим какво ще стане. То е със западно изложение. Обикновено хората не си правят така нещата, но както виждате, аз не съм като хората. Или хората не са като мен. Ето тук съседа. Ето там има и една... И какъв хубав език. Толкова е хубав, разбираем и красноречив. Даже има и слънчице. Ето тук
възможност за още едно климатичи, което климатичи ще е точно тук, до таблото. Даже има възможност да светнем лампа. Ха-ха-ха-ха-ха! Много е хубаво. Много ми харесва. Before and after. Не забравяйте, че след известно време ще пусна запис, който всъщност всичкото това ще бъде много променено и вие няма да може да го познаете.